председател тия функции тук и там, но покойната ми жена казваше на времето, за една от тия функции, ако даваха 5 лева, някой друг ще да е председател. Но както и да е. Господа, председателю, както каза Байганю, трябва да клъваме ние от това да те е повял. Да видим кой ще клъваме цялата работа. На днешното заседание, което за моя радост се събира в доста добър състав, все пак, 20 души сигурно, се предлага да разгледаме една единствена точка, като евентуално, разбира се, точка разни, ако има някой нещо да каже, тя се подразбира, нали? Някои актуални проблеми и задачи пред СПС защита в светлината на изискванията на 4-тия конгрес на партията. Звучи много така, ми напомня за старото време, ама господин председателя си е парачек от едно време. И обществено-политическата обстановка в страната и в чужбина всъщност. Чужбина, защото... Вече от вчера, да. И в чужбина. Даже мога да добавим тук. Може да добавим. Може да си спомня. Обществено-политическа обстановка в страната и извън нея. Защото нещата се минат бързо и трябва да ги следим внимателно. По този въпрос ще доклада господин председател Николай Захариев и предлагам да се избере комисия по проекта решение в състав от 3 души, председател екс-официо Николай Захариев, Калинка Бонева и Филип Филипов, като дойде, всеки от този заявил, че пътува и ще дойде. Има ли други предложения за участие в комисията? Няма за сега, това са достойни хора и смятам, че може да ги утвърдим. Благодаря. Против няма, въздържали се няма. Давам думата на председателя господин Захариев. Приемаме ли как приемаме? Не мога да не се съгласа с всеобщото мнение. Уважаеми дами и господа, на проведения в края на миналата година 4-ти редовен конгрес на нашата партия, с пълно единодушие бяха приети 2 основни документа. Единият за радикална промяна на статуквото, за изграждане на нова, възродена и силна България. Това беше политическата резолюция на Конгреса. И още един документ, актуализирана политическа платформа на партията под наслов патриотизма, все по-актуален и необходим. По всеобщо мнение, Конгреса направи успешно съвременен прочит на патриотичните ценности и идеали и формулира добре насоките за работата на партията през следващите години. Това проличава и от документите на Конгреса, от направените изказвания. Така, въпреки че това сме го правили и друг път, сега излязохме от руслото на това да говорим за патриотизма като изконни чувства, и любов към родината и така нататък. Конкретизирахме ги в определени задачи, които трябва да бъдат реализирани, по-скоро определени цели, за да се промени изобщо положението в България. Едновременно с това бяха избрани и нови ръководни органи и контролни органи на партията и направени промени в устава, които според съществуващото законодателство подлежат на вписване в регистъра на Софийския градски съд. Оказа се, че съдебната процедура в това отношение е сложна и продължителна, в резултат на което решението на Софийския градски съд влезе в сила на 30 май, т.е. преди 24-5 дни. Документите бяха внесени на 12 декември, след допълнително изискване на разни неща. Делото беше насрочено на 11 април, но с решението на Софийския градски съд за вписване на новите ръководни контролни органи и поправките в устава, вече Националният съвет, избран на 4-тия конгрес в състав на 41 човека, може съгласно устава на партията да осъществява ръководство между конгресите и да приема легитимни решения съгласно вменените му правомощия. Едновременно искам и да ви информирам, че връзката между националното ръководство и структурите по места не е прекъсвала през това време. Според възможностите ни е провеждана и съответна партийна дейност.
Това може да го очаквам да потвърдят и да ни кажат нещо повече нашите представители от областите. Най-важната и неотложна задача сега е още от тези дни, с настоящото заседание на Националния съвет, ние всички заедно да предприемем спешни и действени мерки, чрез които да се опитаме философията, която е заложена в конгресните документи, резолюцията и актуализираната платформа, да се трансформира в програма за конкретни действия от страна на цялата партия, както на централно ниво, така и на структурите ни по места. Мисля, че всички вие ще се съгласите с извода, който направихме и на Конгреса, и в доклада на председателя господин Величков, и в изказвания и документи, че през годините на прехода България, вместо да се приближи, се отклони съществено от първоначално прокламираните цели и ценности на прехода към пазарно стопанство и демократично управление. Формално, както каза доктор Петър Дарон многократно, цитирам го дословно, те бяха въведени и като правила, и като икономическа и политическа практика. Вместо обаче да модернизират страната, реформите до голяма степен разрушиха обществото и неговите икономически, политически и нормални устои. В политически план това бе конфронтационен, дополюсен модел на разделение на левици и десница, но използване на миналото като постоянен повод за национално разделение. В икономически план преходът бе деструктивен и несправедлив модел до фалита, закриването и разграбването на стотици предприятия и ограбването на цели поколения. Разрушена беше индустрията, разрушено беше българското селско стопанство, съзнателно беше устроена държавата, позволено беше на частни икономически групировки, според предните закони и на границата тези закони да разграбват държавата. А в социален план това бе консервативен модел, който доведе до драстично разслоение. Социална поляризация на обществото, която е най-висока в целия Европейски съюз. Забогатяването на една тясна прослойка бе съпътствано от масово и драстично обедняване на мнозинството българи. В резултат на всичко това, днес нацията ни, народът ни живее в условията на чудовищен дефицит на справедливост, в условията на все по-дълбоко класово и социално разделение, в условията на нихилизъм, мизерия и отчужденост, в условията на крещяща нужда от обединяваща кауза за цялото общество. Не случайно България е най-бедната страна в Европейския съюз. 2 милиона и 300 хиляди български граждани по-настоящем живеят с доходи под границата на абсолютната бедност. Мизерията и оскърбицата са всекидневие на над 80 хиляди български домакинства. България е на първо място по смъртност в Европейския съюз и на последно място по възпроизводство на българския етнос, което доведе страната и в мощен демократски колапс. Казаното до тук като характеристика на прехода се отнася с пълна сила и за днешното, за сегашното състояние на държавата и за управлението от страна на ГЕРБ. Очертава красноречиво актуалната политическа обстановка у нас. Смятаме, че всички вие, присъстващите в тази зала, отлично виждаме и осъзнаваме това, което се случва и не е необходимо да го повтаряме. Изкушен съм обаче да споделя с вас каква беше позицията на защита при формирането на второто правителство на ГЕРБ и по-специално нашата оценка за премиера Бойко Борисов. В два последователни документа, а именно писмо до съпредседателите на Патриотичен форум на ФСБ и ВНР от 13 октомври 2014 година и в специална декларация от 27 октомври заявихме дословно, че повторното издигане за премиер на човек, който 4 години видимо показваше как не трябва да се управлява една демократична държава, ще има пагубни последици както за демокрацията, така и за настоящото и бъдещето на България. Оказва се, че сме били прави в оценката си. Виждате, следите изказването, дейността на министър-председател на ръководното от него правителство. Единството, което така крепи положението, е неговото вродено чувство за самосъхранение и бърза
реакция и подкрепата, която оказва така създадената от партия на ГЕРБ олигархическа кохорта и външната подкрепа. Сега съвсем закономерно пред всички нас възниква един изключително важен и съществен въпрос, който от години вълнува и Съюза на патриотичния съюз. Става дума за това, може ли българското общество да намери сили и воля да промени наследството на прехода и да се справи с съществуващи язви и пороци. Отговорът на този въпрос, мисля, че се съдържа в резолюцията, утвърдена на 4-тия конгрес. В нея недвусмислено се сочи, че още с появата си, горе-долу 20 години на политическата сцена, защита категорично се обяви за промяна на модела на прехода. През тези 20 години защита последователно е преследвала, провеждала е тази линия, обаче тази оценка е актуална и до днес и тя трябва да бъде в основата на нашата непосредствена и бъдеща работа. Именно с тази цел, вече от години ние осъществяваме съвместни действия с родни и близки до нашата идеология, патриотични партии и организации. Особено успешно се развиха през това време взаимоотношенията ни и съвместната ни дейност с ВМРО БНД и Националното сдружение на клубите за позорно-воинство за защита на пагона, с които организации подписахме политическо споразумение за общи политически действия, а в последствие станахме и част от коалиция Патриотичен фронт, НФСБ ВМРО, намерила място в 43-то Народно събрание, за съжаление обаче без наш народен представител. Преди няколко месеца по инициатива на представители на група патриотични организации бе създадено едно своеобразно патриотично общество, което нарекохме 3 март. В него, освен защита, влизат и движение Възраждане, Сдружението на завършилите военното училище Васил Левски, Национално движение Традиция, Общонародния комитет Васил Левски, Съюза на офицерите и сержантите от запас и резерва, Съюза на парашутистите, Национално движение Русофили, Фондация Тангра, Фондация Христоводен и Национална асоциация Сигурност. С пълно единодушие участие в това патриотично общество решихме да поискаме срещи с ръководителите на всички парламентарно представени партии. Като целта е на тях да изразим нашето сериозно безпокойство от процесите, които се развиват в страната, на Балканите и в Европа. Така, и едновременно с това да изразим становище, че държавата трябва по-твърдо да отстоява правата на българските граждани, както интересите, сигурността и правата на цялата Република България. В резултат на това, първи отклик на нашия призив, ръководство на БСП, и на 23-ти, в четвъртък, бяхме приети от лидера на партията, госпожа Корнелия Нинова, която среща, по наше мнение, с господин Величко, като присъства, протече в конструктивен дух и взаимно уважение. Междувременно, когато срещата приключи, значи може да ви информирам, Корнелия Нинова каза, че вие сте единствената партия с обществени организации, което означава, че ние бихме можали с вас в непродължителен срок да проведем среща в по-широк формат, евентуално за осъществяване на някои общи действия и инициативи. Искам да ви информирам, че във времето след Конгреса и особено от началото на годината, ние проведохме активни действия с цяла размяна на информация и консултации по важни проблеми в сферата на политиката, икономиката и обществения живот. Присъствахме на конгресите на ВМРО, БНД и АБВ, взеха участие в много пресконференции, дискусии и други. През този период така се наблюдава една тенденция, която е благоприятна, че все повече хора се убеждават, че е извършена подмяна на промяната, че е установен порочен управленски модел, едно статукво, при което няма никакво значение кой, каква и какви партии управлява. Наблюдава се на тази основа, се наблюдава една благоприятна тенденция, че вече много партии и организации извън
тъй наречените патриотични, които отпадаме и ние, започват да търсят не само контакти с патриотичните организации, но да почват да се опитват да легитимират себе си като патриотични организации. Това особено ярко пролича на конгреса на АБВ, където го записаха в устава. АБВ е една от патриотичните партии в България. Всичко това отново поставя на дневен ред въпроса, който защита многократно до сега е поставила, и то бе потвърдено на 4-тия конгрес на партията, че необходимостта да се реализира качествено нов политически проект е просто на дневен ред, може да се забави, но неминуемо ще се осъществи. Този политически проект трябва да доведе до поставянето на две изключително важни национални цели. Първата цел е да се промени да се променят из основи пороците и недъзите, дълбоко сгрешената философия на прехода, неговия модел, който вече управляващите партии на 25 години налагат, и да се осигури на българските граждани социална справедливост и солидарност, да се създадат условия за нарастващ дългосрочен икономически растеж, да се утвърждава и занапред българската национална и културна идентичност, патриотичните ценности идеали. Втората цел е да доведе до драстична смяна на огромното мнозинство от властващите по време на прехода и да се излъчи ново политическо представителство, нов елит, като властта на всички нива на държавно управление влязат способни и необеднени хора, истински патриоти и професионалисти. Тук следва едно уточнение, че всички, които доведоха държавата до днешното и пълно крушение, да бъдат изправени пред съответните органи, да им се потърси отговорност и да постигнат това, което заслужават. С постигането на тези две цели ще бъде спрян, по наше мнение, съзнателно налагания отвън и осъществено отвътре в страната в процес на геноцид на българския народ и гаранция българите да бъдат съхранени като субект на историята. Определено може да се каже, че концентрацията на национална енергия под формата на единен патриотичен фронт е единствената работеща формула в съвременната политическа обстановка, в времената на съдбовни изпитания пред народа и държавата. Осъществяването на подобен проект, ние не сме авантюристи, си даваме сметка, че не може да стане по силите само на отделни партии и организации. В него трябва да се влеят силите и енергията на милиони български граждани, на цялата патриотична общност, на партии, организации, движения от левия и десния сектор, на всички, които мислят за България и виждат, че отечеството е в опасност. Дължен съм да ви информирам, че идеята за общ патриотичен фронт не е само наша. Тя се споделя, както вече стана дума, от редица партии и организации, с които вече години наред ние успешно си партнираме. Всички ние виждаме, вие виждате, че този процес тече в общественото пространство и доскорошни непримирими политически противници проявяват стремеж да надмогнат различията и противоречията си и да търсят единодействие. Вие виждате, без да влизам в подробности, как започна едни конструктивни разговори между Атака и ВМРО от една страна, между Атака и НФСБ от друга страна. Този въпрос онзи ден го коментирахме с ръководството на ВМРО, лично с Каракачанов. И смятаме, че това е пътя, който трябва да извървиме всички, който е особено важен сега преди в навечерието на президентските избори. И понеже вече многократно става дума за националните интереси на България, искам да подчертая, че в резултат на стриктното подчинение на нашите управници на изискванията на Европейския съюз и НАТО, българската политика, вътрешна и външна, и дневния ред на българското общество много често
а в повечето случаи се формират не в София, а в Брюксел и Вашингтон. Нашите правителства сляпо изпълняват указанията на външни фактори, без изобщо да се управляват с това, парите са полезни и вредни в България. От вчера вече обстановката в това отношение е променена. Всички виждат резултатите от референдума в Англия, което означава, че ролята на националните държави все повече и повече ще нараства, но това зависи от техните правителства. Това, което стана в Англия, освен това, че е така сериозен шамар за брюкселската бюрокрация, показва, че Европейския съюз се нуждае от сериозни реформи, което извежда на преден план и въпроса за това да бъдат предоговорени някои от условията за членство в Европейския съюз. Вече такива гласове се чуват така експертно и на политическо ниво, което вероятно ще се случи. Сега, искам още веднъж да подчертая, че проектът Единен патриотичен фронт е изключително мащабен и вече, както стана дума, неговата реализация може да даде до радикални промени в обществото. Това е една изключително трудна задача, тук по-новопоръчивите и по-голям опит срещу нас се спомнят какви усилия са полагани, какви перипетии извървява нашето общество, нашата патриотична общност и нашата партия, за да се случи това, какви кушения са постигнати. Но въпреки всичко, целта не е невъзможна. И ние трябва да направим опити тя да се реализира сега още за президентските избори. В чисто практически план, с много от колегите това въпрос да го обсъждали така на ниво 2-3, с господин Станчо Тодоров вече 2-3 пъти и вчера и онзи го обсъждахме, но ние трябва да направим всичко възможно, този път да използваме президентските избори за поне да успеем да формираме една общност, една коалиция между Патриотичния фронт с двете партии вътре, Атака и Защита, да съберем подкрепата и на други 10, 15 и повече патриотични формации, които има индикации за това има, и да се явиме с единна кандидатура за предстоящите президентски избори. Тук искам да отбележа два момента, които каква да бъде тази кандидатура? Това са варианти. Единият вариант е да бъде партийна кандидатурата, излъчена от някои от представителите на тези партии. Другата е да бъде обществено значима личност, която ще бъде така равно, казано така съвсем цивилно, да бъде равно отдалечена от всички партии. Сега, това са двата варианта, които може да се обсъждат, но ние най-напред трябва да сглобиме коалицията. За разлика от друг път трябва да положим, и това е наша задача на националното ръководство, да не останем изиграни, както много пъти до сега водят се разговори, накрая ние останем само в сферата на подкрепващите. Сега, това е въпрос, който аз е хубаво да чуем мнението на членовете на Националния съвет. Кой от двата варианта да бъде избран? Оказва се, така по всеобщо мнение, че това мога да ги информирам, че ако кандидатурата е партийна, Атака и НФСБ предлагат като общоприемлива кандидатура да бъде тази на Каракачанов, на Красимир Каракачанов, която ние спокойно също можем да подкрепим.
ако се възприеме принципа за друг тип кандидатура, вече с общи усилия ще мислиме каква да бъде тя. Защо казвам, че президентските избори са важни? Защото ако ние постигнем успех на президентските избори, стигнем до балотаж, защо не и да излъчиме президент от патриотичната общност, тогава вече още по-уверено можем да отидем към едни парламентарни избори, защото всеобщо е мнението и оценката и на експерти, и на политици, че след президентските избори ще се открие пътя към предсрочни парламентарни избори, на които, ако ние създадем една добра организация и се явим в този формат, в който сега говориме, ще можем да имаме в парламента една група от 40, дори 50, ако не и 60 депутати, което вече дава реални шансове на патриотичната общност, които участва в управлението на страната и съществено да влияе върху това управление, а не както до сега с някои фриволни отстъпки от страна на тези, които управляват. За да може да се реализират обаче всички наши намерения и на нас защита и останалите ни партньори, сегашни и бъдещи, гледат с респект и уважение, ние трябва да решим няколко изключително важни проблеми. Става въпрос за организационното укрепване на партията, за издигане равнището на организационната дейност и укрепването на всички организационни звена и структури на нивото на големите цели и отговорности. Казано по-просто и ясно, не решим ли проблемите на организационното изграждане и укрепване на партията, ние няма да постигнем желаните от нас резултати. Всички ние можем да имаме много добри цели, намерения, но те ще си останат върху къс хартия и няма да могат да бъдат реализирани. Сега, ние всички тук си даваме сметка, както преди малко Берон каза, че ние не можем да изграждаме организация от болшевишки тип с централизирани структури на управление, с изисквания, каквито по-бъдеще помнят, но бихме можали да стегнем нашите редици и да имаме по-голямо влияние върху обществените процеси, както в центъра и така по места. Защото ако направим един макар и бегъл, критичен анализ на организационното състояние на партията, ще се уверим, че има още много какво да се направи. Така, например, след големи подеми и звездни мигове, които имала защита, което се дължи на неуморния труд на хилядите партийни активисти по места и на дълновидното ръководство в центъра, следват дибигове и периоди на спад. Така, например, ето ние сега в момента не сме в състояние да кажем поне каква е нашата членска маса, колко са нашите клубове, общински, областни организации. Половината от областите на страната сега ние нямаме присъствие или имаме символично присъствие. Ние, въпреки усилията, които полагаме и след Конгреса, да можахме да възстановим Софийската организация. Нямаме присъствие в райони, в области като Русе, Разград, Ловеч, Смолян, Силистра, Кърджали. Независимо, че на някои от тия места много пъти сме ходили, разговаряли, не сме попаднали на правилните хора, както се казва. Много малко са общинските центрове, големи градове, в които няма структури. Беше време, когато в градове като Петрич, Казалък, Гоце Делчев, в Провадия, имахме сериозни структури.
винаги, когато се заговори на тази тема, причината се търси главно в липсата на средства. Това е така. Естествено, че особено на днешно време, за да се организира нормално една организационна дейност, са необходими средства. Но въпреки това, след като имаме структури в почти цяла Северна България, в Видин, Враца, Монтана, дори в Монтана, така, поради това, че ни попадна, там има и още да има хора, да си по-високо чувство за отговорност и находчиви, ние изградихме така един модел на едно нормално функциониране на партията. Не само организационно, но организационното доведе до така политическо влияние, голямо в Монтана. В Велико Търново, Шумен, Добрич, Търговище, Варна. Защо да нямаме организации в Русе, Разград, Плевен, Ловеч? След като организациите ни съществуват в Сливен, Бургас, Пловдив, защо да не присъства и в останалите области на Южна България? Последните избори, общинските, местните избори, показаха, че въпреки ограничените средства, на много места, там където имаше находчивост, където се намериха верни партньори, ние постигнахме не лоши резултати. Естествено, не може да очакваме резултатите на ГЕРБ или на БСП и на другите партии, но ние постигнахме не лоши резултати. Също така, аз искам да в чувство на неудовлетвореност, да кажа, че недостатъци ми в работа на Националния съвет, които своевременно трябва да бъдат преодолени. Трябва да изградим една по-действена система за обмяна на информация между нас и структурите по места, да разширяваме и укрепваме силните връзки, контакти по-често, според скромните ни възможности и вече при новите условия, когато имаме така и юридическа легитимност, да бъдем в и страната, в нашите низови звена. Смятам, че в един непродуктивен срок изпълнителното бюро, председатели и заместник председателите, трябва да направим всичко възможно да решим проблема с Софийската организация и да предприемем мерки на национално ниво, да се привличат за патриотичната кауза повече обществено значими личности, които да се включат в един бъдещ граждански съвет към партията, който да участва при формиране на политиката на партията. Независимо, те може да не бъдат членове, но да бъдат експерти, с така, чиято дума се чувства в обществото, като тежи в обществото, и на тая основа да генерират идеи, които ние би продължали да използват наша политическа дейност. Тук по инициатива на господин Емил Величков вече се прави, се получат възможности за издаване на един информационен бюлетин в неговия тираж, който да довежда някои наши идеи до местните структури. Ние ни възникне едно предложение за създаването на електронно издание. В тази връзка тук искам да спомена, че през времето от Нова година насам, чрез информационните издания, много активна дейност върши нашия почетен председател, господин Величко, за което аз искам да му благодаря, който вече от така, не само от политическа позиция, а повече от политическа експерт, лансира в общественото пространство редица идеи, които се възприемат много добре. До края на годината ние с общи усилия трябва да положим усилия да изградим
структури в областните центрове, където няма такива. И предстоящите избори са подходящо време да стане на това. Също бихме можели да активизираме и местните клубове, да изграждаме нови клубове, да включваме нови членове, особено сред младите хора. Защото в края на краищата бъдещето на партията и на страната са младите хора. Радващо е тук, че също сред нас има и такива, и то техния брой не е малък. Което, нали, аз тук се казвам, само един пример. Значи, на изпълнително бюро, член Венци, значи, разлика да години между Венци и нашия тук с господин даваме 50. Значи, това показва, че има свежа кръв, злоба енергия, която ние можем да я влеем. Без това ние няма как да реализираме нашите цели и задачи. Всичко това, казано пак така малко сухо, апаратно, означава, че ние само така ще засилим расти влиянието на защита, което е изключително важно с оглед изпълнението на задачи, които се поставят. Няма съмнение, уважаеми дами и господа, че предстоящите след няколко месеца избори за президент на републиката, че новата обстановка, която сега се създава в резултат на вчерашния референдум в Англия, ще бъдат използвани за активна политическа и организаторска работа във всички наши структури в центъра и по места. И паралелно с това ние ще даваме своя принос за обединение на патриотичната общност у нас, като гаранция за успешно реализиране на нашите програмни цели. Благодаря ви за вниманието и търпението. Ние благодарим най-вече мисля, че с общи усилия, с мненията, които ще чуеме, оценките, ние ще изградим, ще формираме една обща позиция, една обща политика, която ще трябва да реализираме до края на годината, пък и след това. Раздаде един проект за решение, което не е най-съвършен, но мисля, че е една основа, която ние можем да разпознаваме, да обогатяваме и да използваме нашата работа. Благодаря ви още веднъж. Дами и господа, имате думата да изказвате. Емо, ти имате да аз чаках какво ще някой да се изкаже, да не съм така. нищо няма, че. Добре. Благодаря. Аз ще следвам. Стана аз така с свиквам, понеже 20 години изнасям лекции и никой не съм седял. Винаги така предпочитам от уважение към аудиторията, пък и да видя всички колеги, че не мога да ги видя. Уважаеми приятели, членове на Националния съвет, си председател, благодаря за поканата да присъствам на вашето заседание на Националния съвет. Не, така и сега аз съм някакъв почетен председател, но аз се считам редови член. Така, сега вижте това, което напоследък наблюдаваме национален мащаб, световен мащаб. Това е едно надигане на патриотичните нагласи, патриотичните чувства цяла Европа, включително и България. На какво се дължи това нещо? Застрашени са националните интереси на отделните народи. Настъпването на трансолигархичните среди, които искат заличаване на националната държава, това нещо се усеща. В случай Англия, какво показва? Нали, калпави там бюрократи в Брюксел и така нататък, да, такива са. Никой не ги избира, те са назначени, тук знаем как. Защото избор е едно, когато го разреши, знаем как става и в нас, и навсякъде. Но, тук се показва, макар че тук много, вчера целия ден слушам коментари на лъйци.
Те не познават генезиса, не познават настроенията на този английски народ. Той е различен от Европа, той не приема Европа. Така ли е? Така е. Естествено, той е на Европа. Те му не от континент, от Европа. Те са глобалисти, те са планетарно настроен народ. Но, тук се касае до националното. Тази Англия винаги е отстояла един принцип има, нали? Няма вечни приятели, няма вечни врагове, има вечни британски интереси. Тя не се посвени преди 15-16 години да атакува най-близкия приятел на Балканите, Сърбия. Защото нейните интереси налагаха това. Народа беше, т.е. Европа беше смаяна, но те го правят. Те си направили сметка, да се казва, че явно по-добре да се отвърт, отколкото да върте. Така. Да стигнахме именно тези национални интереси. Аз бих казал, че в това отношение защита още със своето появяване показва колко голяма далновидност ние показахме. Ние винаги твърдо и последователно сме отстоявали патриотичната кауза. Едно и второ, винаги сме смятали, че сами не можем. Винаги сме били инициатори за нещо по-голямо. Ние си даваме сметка. Да, нямаме структури, да имахме ги, загубихме ги. Причините, да се казват така, мога да си ги обясняваме всякак. 7-8 областни, перфектни структури, но както и да е друга тема. Така че, ето е нашата далновидност. Ние успяхме в един пак тежък момент да направим коалиция, която влезе в парламент. Ние бяхме инициатори и на тази коалиция, която сега е патриотичен фронт. Изиграха ни до някъде и то половина на бургаския там лидер, дали не половина на ВМРО, които и сега поддържат с нас най-проектно души, както виждате сме тук и ще продължаваме така нататък. Очевидно, патриотичната кауза ще се налага. Във всички случаи ние сме свидетели, че в този тежък момент и за Европа, и за България, пък бих казал и за цялата международна общност, България отново се ръководи от неадекватни управляващи. Те просто не са в час. Ние бяхме свидетели само преди няколко дни на пълен разнобой. По заплатите, по това да се прави военноморски флот, там Черно море и така нататък. Премиер срещу министри. Вижте, това е безумие. Президент на една страна, министрите на друга. И за това става. Тоест, тази обстановка ще наложи и предсрочни избори. Задържа се това, което каза тук господин Захариев, но ние да имаме голяма среща с нашия партньор Каракачанов, тук на Четрочи, много неща се казаха. Никой не ще да ходи на предсрочни избори. Не може един неадекватен президент да ти назначава още по-неадекватно временно правителство. Това е. И затова ще се отлага този процес, но ще отлага до началото на следващата година. Така че в това отношение ние трябва да сме абсолютно напълно подготвени. Вижте, знаеме си ние най-добре какво е състоянието на защита. Въпреки това обаче тя оцеля в много тежки моменти. Тя беше атакувана. Знаете тук истории, 5 години, 6 по съдилище и така да ние спасихме. Тя беше под жестоките удари на много сериозни така заинтересовани сили. Затова, защото тя винаги се върна срещу това статукво, което за нас е престъпно и продължава да бъде такова. Затова. Но в това отношение, макар и дето се казва не това, което не си иска, тя във всички случаи е някакъв уважаван фактор. Помена се тук от господин Захариев. 15 обществени организации. Хора с влияние. Да не ги повтарям. Ние сме единствената партия, която е поканена. Те знаят това нещо. Нали? Тоест, това все пак говори за някакво признание. Тоест, имаме базата, основанието да продължим напред. И аз мисля, че документът, който тук се предлага, това, което чухме от председателя господин Захариев, е една основа, да продължим. Спомена се тук нещо за мен, да. Аз и като редови член ще правя това, което съм правил 18 години. Да знаете, да се казва инициативи, възможности, така нататък. Аз отказах тук на времето, тук ме моляха така и така, там Фейсбук турни.
Преди 2 месеца да се казва, се включих колко някъде към 4500 приятели, тук обменяме тук и така нататък, както и да е. Като не забравям, че аз това го правя не за себе си. Достатъчно добре да знае. За каузата, която всички отстояваме. Само бих пожелал едно. Защита много изживя. Много удари. Много подмолни, много нищоплътни. Много ви моля, дайте с това да свършим. Дайте да бъдем ясни, точно откроени, да застанем за това ръководство като изпълнително бюро, което вие имате като оперативни орган, а вие сте политически орган, да сега да се отива напред. Започваме тези подмолни неща, защото аз също съм бил на най-тежки удари. Включително се опитаха да ми сверят и какъв и не кадър и така да всички ме сверят до последния конгрес. Не бива плаче. Аз желая успех на новото ръководство, желая единство и мисля, че обстановката такава и нашия потенциал е такъв, че ние можем наистина да се наложим да още по-значим политически фактор. Благодаря ви. Не е много хубаво само така хора от сегашно минало и прочее ръководство да приказват, защото ние сме приказали достатъчно. Сега е ред вие да си кажете как изглежда цялата работа от различните градове, от другия край на страната, защото ние тук живеем в някакъв такъв измислен свят малко и си мислим, че се казва нещата са по един начин, а пък в разните градове, които имат точна представа за местната обстановка, нещата се виждат другояче. Сега знам, че някои хора от провинцията очакват тук мъдреците от сионските мъдреци да кажат някоя мъдра мисъл и се чуди, защото тази мъдра мисъл още не е излезла. Но не е лошо да се базираме върху цялостния колективен разум на партията, който може да съществува в най-различни краища на нашата страна. Затова бихме желали да чуем вашето мнение и вашата представа за как преценявате доклада на господин Захарев и как преценявате задачите, които предстоят. Хайде, вземете си малко думата така. Не трябва да тръгваме малко. Ако решите, защото ще тръгваме 2 часа, имаме транспорт. Трябва 12:10, най-късно 15 да тръгнем. Ще ме извините, но аз съм тук от няколко дена, ние с господин Захарев споделихме доста неща тук в тези 2 дена. Сега това, което споделихме с господин Захарев, което той каза и смятам, че нашето заседание трябва да вземе някакво решение. Предстои най-важното да се задълбочим към предстоящото, най-прякото, президентски избори и евентуално по-нататък парламентарни, защото една политическа партия винаги трябва да има някаква цел за бъдеще време. Най-близкото аз предлагам, значи тук господин Захарев да го помощим, той да започне незабавно преговори там с така наречените организации, които така или иначе вече аз и вчера в парламента присъствах, за ваше сведение, почти с всички се срещнах, там от патриотичния сектор. Там всеки изказва някакви мнения, има някаква готовност за някакво обединение и така нататък, но ние трябва пряко. И предлагам господин Захарев да го помощим, той към Националния съвет пряко и да съответно той да си подбере група от хора, които съответно да присъстват на тези мероприятия, много са важни, за да не изпаднем, както се изпадаме в последно време. Значи все като аутсайдери, уж сме някъде, пък не няма никъде, уж участваме някъде, пък сме ритнати някъде. И така го възприемат и в момента, уж сме в този, имаме скучени така споразумения, но тяхното виждане е, че ние сме някакви така остатък, които могат да бъде ползван, но не и да бъде в тясна връзка в всяко едно направление. Моето желание е да се подбере на така контактна група, която съответно преди 2 месеца, преди президентските избори, да даде точна оценка на това събитие. Ние също да дадем сигнал, евентуално какво предлагаме, евентуално ние с господин Захарев говорим, защото ако наистина тези партии, които евентуално се получават сега в тясна връзка, ние ги знаем кои са, те са, значи,
Валерий Симеонов, Каракачанов, Воля Сидоров и ние. Четирите и другите, да, ще има там патриотични още, както ги има сега в 12, 13, 15 там формали, но като политически партии трябва да имаме някакво статукво, да имаме някакъв власт и да не бъдем така отщетени, уж сме някъде, пък не няма никъде. Както сега в момента играем. Никой в парламента не знае, че защита съответно е член на този сектор, който евентуално сега в момента е в парламента. И това е моето желание. Предлагам едно такова виждане. Господин Захарев така сподели бето нещо. Аз съм моето лично мнение, сега Национална съвет всеки има право да даде предложение, но ако наистина искаме всички да се обединят в едно, трябва да се дадат някакви наименования на двойка патриотична, която да не е от партийна гледна точка, защото всеки ще се сърди. Ако от ВМРО ще се сърди кои си, ако от Атака ще се сърди кои си, от защита така нататък. Всички трябва да работят в едно такова направление. Патриоти, една двойка, за да може да стане наистина обединение. Иначе, ако е партийна двойка, тя при всички положения няма да получи този обем големия, който може да се получи, нали, като цяло. Защото този обем на президентските избори като патриотична формация, ако тя е 15 или 20 или колкото да е процента, тя ще бъде и на парламентарните избори, ако не се промени някаква структурата, ще очакваме същите гласове съответно и за парламента, както и господин Захарев каза, между 40 и 60 депутати, които вече може да се говори за нещо по-сериозно в управлението на страната. Това са моите виждания. Споделил съм ги с всички политически сили, които съм имал възможност да контактувам по места, не само в Варна, и в парламента сега, където съм бил и миналата седмица, и по-миналата, аз така имам възможността да пътувам по-често до София. Провеждаме така, ето казвам го сега на Националния съвет, но това е за мен лично, всеки има право да каже как по какъв начин, но това е статуквото, което трябва да имаме подготвени документи, подписани споразумения както трябва. Иначе, ако не канят само и така, елате не подкрепете, трябва да търсим мястото си за развитие като политическа партия. Аз така поне мислех. Имали сме тази възможност и затова не искам да бъда по-такова, да ви изказвам се. По време на разговорите. Не, вижте какво, в разговорите, аз провеждам наистина разговори с Слово, но имам чувство, че всеки се дърпа, защото ето, говорим, Красо Каракачанов има намерение. Там от Патриотичния фронт имат някакво намерение. Аз, например, при мен не скривам, например, Марешки, който се обяви още, не знам си кога, има при мен и вика, какво е, аз съм патриот, каза. Той там подкрепят ме. Така, аз, вика, нямам намерение да бъда президент. Мога да съм заместник или в някакво напревара, но, вика, мога да дам, вика, чували с пари, мога да дам и хора, които, защото и това не е без значение. Защото в една кампания, ако ние нямаме по места някакви, само ще се оглеждаме и ще съберем там пак войводите, които сме там определени кръг и не мога да направим кой знае каква кампания. Но трябва да търсим. Ние трябва да предложим някакви лица. Защита, например, кой си, трябва да го предлагаме там и нека всеки да предложи. Например, Атака да предложи Нефиза и тези 4, 5, 6 човека, които от тях да са намерени на двойка, която да участва в изборите. Иначе, всеки ако се тури по една двойка, ще се скараме накрая и нищо няма да се получи. Както винаги се получава. Това, че това има да кажем. Идеята за квотите. Да, и квотите. Да, ето 4 партии. Аз ги казах. Добре, нека се подредят от 10 точки, например. Дали ще бъдат 4-3-2-1. Аз не претендирам да имаме повече квота, или ще бъдат 3-3-3-1, или както искат предните партии да се разпределя девятката, но ние трябва да държим за едната квота на 10 задължително. Иначе ще остане така, ще кажат пак 4 мандата, айде господин Берон да отиде там да води листа. Това по сън и няма да се случи. Така не се прави. Трябва да има някаква ситуация в развитието. Сега в краищата ние сме една организация, една партия, трябва да имаме, доказвали сме, правихме, имали сме в Народно събрание представителство, имаме по места, имаме възможности да участваме, както е
Сега доказвали сме го, сега няма да ни кажат, добре, ето ви 10 седми места и готово. Айде, оправите се, ще знае. Така че трябва да има някаква чест. Аз така предлагам. Не знам. Ще си набележим тук едни предварителни неща, които ще придобият по-конкретни очертания след съответните срещи и разговори, които предстоят. Думайте. Изказвания? Аз доповядам. Господин Радев от Шумен се запише. Ветераните, че е много млад от нас. Абе, млад ветеран. С друго. По доклада мога да кажа, че наистина прави добър анализ за ситуацията и насоките, които са включени в него, по основа, която наистина университетска организацията, както и централното ръководство, тук, може да работим точно в тази ситуация, която няма конкретно по проекто решенията мога да кажа, че наистина са добри проекто решенията, които се предлагат. Само искам да соча за партийна кандидатура. Ако се реши да бъде партийна, наистина трябва да се комисия. Кое да бъде двойка? Да не е един къв шек и накрая с това нещо да покажем, че сме весели. Значи и двете имени са добри. Въпросът е кое ще наделее. Дали ще бъде партийна или дали ще бъде от експерти, които са избираеми. Имат лицета да станат пред народа и да решават въпроса. Мисля, че господин Верон достойно точно за така. Независимо, че е така. Винаги сте го пътили. Да. Макар, че тогава има в Шумен най-голям без пари, без нищо, 800 човека. Това беше преди 20 години. Така, значи това са за доклада и за проекто решение. Искам само да споделя изводите от последните избори парламентарни в Шумен. Значи ние отидаме в коалиция направим, по основата на коалицията, без да се хваля, беше нашата правила. Оттам прибягнахме още две партии, на бившия министър на отбраната, пак ние бяхме инициаторите и на Григор Белев. И ВМРО. Регистрираме коалицията, но не се получи. Понеже на ВМРО, който беше ръководител, нямаше политическа структура и изменя на решенията, които ги вземат предварително. По отношение на листа, подреждането на листа. Независимо от всичко, ВМРО играха самостоятелно, фронта игра също самостоятелно. По двама човека това вкараха. Това на Цонев? Не, да, на Бургас. Като от тези двама човека една наша възпитаничка, която учихме на това. Тоест там ще бъде знаем много добре. Тя е била на фронта, представлява интереси. Че тук мисълта ми е, я така вкараха един 6 човека, там формулата накрая, който те се включиха в изборите, и първи класовете и той изключи. Значи от 41 5 имаме. Така на тези, които са представени на патриотичния фронт. Тук мисълта ми е, значи, каквото се реши тук в София с тези политически партии, които участват в този фронт, да имат задължителен характер по места. Не само да си казваме така ще бъде, ами всичко, което е решено тук, никой от, примерно, от ВМРО, представителите или пък за нас също от нас, да се изпълнят дословно. Тогава ще има ефект. Имайте предвид, че имам тези контакти, които имаме с ГЕРБ, знаех точно какво става в тяхната политическата за избори. И на АБВ, и на другите. Отначало се оплашиха. Какво ще стане, колко човека ще вкараме. Може би още не са забравили Атака, че вкараха един
когато вие направихте полицията, във вашия кабинет, караха 3 човека. Прости Господи. И не искам да кажа само, че тези работи, които нека да се изчистят още в началото. Друго за структурите и там тези неща, които говорихме, наистина трябва всеки места вече знаем си хората. За Шумен мога да строя само с 173, които ги имаме. При всеки си го знам. Благодаря. Много благодаря ви, колеги. Тук нататък други някой друг да не ги кара един по един, ама все пак Аз ще го чуем от търговище, който да имаш богат опит. я тук да чуеме. Господин Ради ще остане тук, аз тръгвам. Подобрение на решението. Да. И той ще го представя. Всичко хубаво. Да. Довиждане, всичко успех. Виждане. Търговище. Търговище структурно нещата с организация само в опитния град. Сега може би има някакъв потенциал в Попово. Там са по-силни ВМРО, но другите 3 общини са предимно дори етнически с преобладаващо друго население, така че на този етап сме до тук. Но в Търговище, в самия град е интересно. Тук виждам в Шумен, колко разбрах 5 съветника от 41 съвета. Много сериозно това. Хубав процент. При нас не е така. Цифрите го говорят. ВМРО има 3 пъти по-малко гласове от защита в Търговище. Фронта след телевизии, след екипи, след всякакъв напън, също останаха без съветник. Сега ние нямаме съветник, Атака също няма съветник. И там хората на Цонев, те са един файтон. Но общо взето няма лидер. Това пространство, този патриотичен сектор, който го коментираме, нищо изявено. Значи те са в позицията да чакат. Те са едни статични такива представители, не смеят да се опалят. Сега може би, аз съм сигурен по-скоро, така им спускат и отгоре, нали, разпореждания. Те са послушни хора горе-долу. Може би би останали в управлението националното, също ги задължава, но поредица от скандални решения в Търговище, включително там един почетен гражданин, който си построи и си кръсти джамия, сигурно го така хванахте и в национален план, те го поотразиха. Аз между другото с екипа на СКАТ телевизионния работя много добре. Може би по проста причина, че те самите техни активисти и ръководства мълчат. Никой не смее да се обяви, да застане, дори декларация да приеме, да каже, ние сме против, как може нали ДПС Дерибея, почетен гражданин на измисления празник на Търговище, плюс това той си построи като ктитор сам джамия и си кръсти на себе си. То няма такова чудо в страната. Дойдоха там салтанати, 1 милион бил вложил. Те в Турция ми паднаха шапките. Може би господин Берон ще направи проучване, има 2 или 3 джамии кръсти на велики султани в Турция. В Истанбул. Търговище поведохме колоната. Нали? Хамди джамия в Разбойна. Елате да видите, тя не изглежда да е. Даже изглежда много добре изглежда. Да, ама няма копия на Тумбул джамия. Това ще го накаже. Да, абсолютно аз съм сигурен. Докато го накажеш. Да, мисълта ми е, че на този фон те не смеят една декларация да приемат. Сега сигурно ще имат големи претенции за есен, нали? Сега ясно е, че там са субсидии, там са парите. Но и там е мълчанието. Нали? Аз за това им казвам, вие сте някакви назначени патриоти за мен. Щом не могат да скочат, ами имаха кандидат за кмета така. Той се покри, само че облепиха с хиляди плакати, нали? Изборите имаха възможност, нали? И мои това не види плакат, няма значение. Но каква им е цифрата? Ми като моите, примерно. Аз бях кандидат, ние ми кантар гласове. Той не може да повярва, не може да повярва. Те по никакви теми не се обаждат, мълчат. Аз работя добре с местните медии и мисля, че се чува и се вижда. Така че малко повече самочувствие и ако и подкрепа дойде, аз смятам, че този процес не може да бъде резервна гума. Той правилно казва Васил Тодоров, откъде на къде. Те какво валят по места? Не знам на другите места как, но при нас нищо не валят. Просто валят едни кампанийни парички и след това абсолютно тишина. Така че мислете тези работи, а оная комбинация при нас е супер порочна. Значи там няма местна опозиция. Аз дори така
така и пише, DMC и Блок. Значи те тренират бъдещата коалиция БСП, ГЕРБ, аз се виждам тръгващи. Там са заедни с ДПС. Съвета гласува с 30 гласа решение, там няма опозиция. Много добре се стиковаха дори преди изборите. Разпрениха си постовете. Това, че кмета не е Мирев, а Дарид Димитров, за мен няма никаква промяна. Управата, структурата отдолу, втория ешелон, третия ешелон, те са същи хора. С 4-5 човека в една община само не замени местата, нали, защото едните навършиха и пенсионна възраст, естествено ли, трябва да отстъпят, но не дойдоха им първите резерви, които за мен не е никаква промяна. Така че ние си продължаваме битката. Не се води, защото не можем. Благодаря. Да. Може да си представите, колеги, значи, в какви условия работим ние и с кого се сравняваме и даже някои пъти го надхвърляме. Хора, които имат милиони, които имат такива възможности в страната, хора, които като Атака са били 11 години в парламента и от другаде им капе също, и са натрупали толкова много субсидии и толкова много пари и прочее, ние дето нямаме за едно кафе пари тук, все пак ние с тях не само си ги мериме, ами дето се казва и някои пъти отгоре излизаме. Само заради качеството на нашите хора по места и заради рационалното в това, за което се бориме. Защото, да не говорим за други партии, ето е така. Може ли, това може би уникално нещо в световната история, господин Величков може да ни каже като човек, който ги разбира тия работи, една националистическа партия, която да служи на чужда държава. Такова нещо светът не е виждал до сега. Има и другаде националисти по света, ама като нашите националисти, които да лижат праха от черджето на руското посолство, такова нещо не се е виждал. Запълва ниша, бе. Запълва ниша. Запълва ниша. Абе, не знам. Появи се ниша, БСП се дръпнаха и той запълва нишата. Абе, не знам кой се е дръпнал и ние тук сега се обединяваме с разни русофили и прочее и прочее. Айде я закажа няколко думи, докато е малко пауза. Значи, ние трябва, ето, това е работа да се вика на мъдреците тук от София, сионските мъдреци, да си набележиме становището на защита по определени въпроси, което да го изразяваме и на срещи с разни евентуални партньори, и в декларации, които даваме в публичното пространство, и да го спуснем, как се казва, на нашите колеги по места, да действат и те в една и съща посока. Значи трябва да се знае, че ние не може да действаме само прагматично. Трябва да действаме, разбира се, прагматично, както каза и Станчо, защото животът е кратък и е само един. И хората, които са по места, пък и навсякъде, си правят сметката, че не могат безкрайно десетилетия още да чакат нещо хубаво да се случи. Хората си правят прагматични сметки, да стане съветник, нещо друго. Когато помага на една партия, трябва да има и някакви лични човек, трябва да има и някакви лични мотиви за това нещо. Това трябва да го имаме предвид. Ние трудно може да обещаем на нашите хора каквото и да било с възможностите, които имаме в момента. Обаче, бедни, но честни, трябва все пак да си набележим становището по определени национални въпроси, които са поставят. Приоритети, както се казва. Не приоритети, просто отделни въпроси. Примерно, ние за оставане в Европейския съюз ли сме или против? Ето сега са така, ще разговаряме. Обаче Волен е за излизане от Европейския съюз и влизане в евроатлантическия, не евроатлантическия, но в Евразийския съюз. Това нашето отношение какво е към една такава идея? За излизане от НАТО и не за излизане. Отношението към Русия, отношението към съседите, отношението
към Турция. А те как са се разбрали, извинявайте, че прекъсвам, Валери Симеонов и Волен Сидеров по точно този въпрос? Сега, тяхната работа си е тяхна работа. Говорим за една коалиция обща. Трябва да си имаме наше становище, с което да излезем на тези разговори. И трябва да се каже така, че за нас има България и други страни. Едно време имаше един френски министър на отбраната, който беше автор на една теория за кръговата отбрана. Просто Франция трябва да си направи такива въоръжени сили, които да могат да противодействат на който и да е нападател. Който и да е нападател. Защото като си правиш една ключалка вкъщи, не си я прави срещу Иван или срещу Драган, а срещу всеки един, който се опита да влезе. И зато и, въпреки че имаме съюзни връзки и прочие, ние не можем да бъдем като кръпка към който и да е. Имаме съюзни задължения. Говорим за господин Велишков. И в Финландия имаше съюзни задължения по време на войната, защото бяха подписали Тристранния пакт, обаче не обявиха война на Англия и Америка. А ние обявихме. И си платихме за тази работа. Можеше спокойно да не обявяваме. Може да не обявяваме. 13 декември 1940 година. Тая дата ще се запомни с единодушно, с ръкопляскания, обявява война на Англия и Америка. Просто как може такива безумци да са били? Те наистина на 1 февруари 1945 година ги наведиха там около на яма на гробищата и ги разстреляха тия. Но преди това разсипаха София, до което аз съм жив свидетел, макар и малко момче по това време. Около нас в квартала изгоря пред очите ми буквално. Значи, ние трябва да имаме въздържано отношение към всякакви такива инициативи от рода на този Румъно-Германия само ден. Черноморски флотилии против Русия. Първо, ако трябва да се укрепва нашата отбранителна способност за страната, трябва да се укрепва, разбира се. Ние не можем да останем с тия 20 000 души с старо оръжие и прочее и прочее. Трябва да се укрепва. Трябва да имаме едни кораби, които да изпълняват задачите на нашата отбраната на нашето крайбрежие. Ние нямаме нужда от някакви дърти такива кораби, които да ги пращаме по Средиземно море и само там. Нямаме там работа. И това трябва да ни е ясно. Ние трябва да имаме неща, които отбраняват нашето крайбрежие срещу всеки, който би желал да дебаркира там. Обаче да пишеш, че правиш флотилия против Русия, това е пълно безумие. Заедно с Турция. Не зависи от това. Просто ние не можем да се обявиме против когото и да било официално. Обявяваме се против враговете на България, каквито изкочат от некъде. Плюс това, не можем да се обявяваме в защита на никого официално също. И аз не знам тази декларация, дето на Велизар Енчев са му дали да внесе в парламента. Беше от защита. Да. Ако там пише, че ние настояваме, че в България трябва да се инсталират никакви оръжия срещу Русия и така нататък, аз съм абсолютно против това нещо. Против. Не трябва да се инсталират такива ракетни установки и работи против когото и да било. Не трябва да се споменават имена на чужди държави в такива декларации. Просто срещу враговете на страната точка. Тоест трябва да имаме ние един анализ точка по точка на всички тия неща. Какво мислим за развитието на нашата ядрена енергетика? За всички тия неща, които се случиха, реактори и прочие и прочие. Ево сега с нощи господин Васил Василев, наш евентуален партньор на движението 3 март, направи едно много важно заявление и каза, че има променена обстановка в Европа в момента, която ни позволява да поставим въпроса за отваряне отново на 3 и 4 реактор на Козлодуй, които бяха по един безобразен начин затворени на времето от госпожа Кунева. Безобразен начин. Моля? Мадам Йес. Да, аз съм ви го казал лично, не го казвам за гърба й. Да, мадам Йес. И тя си получи възнаграждение за това нещо, но тия реактори са
здрави и читави, доколкото знам все още, Да, и ги поддържат. хората, които Няма как могат да работят с тях, са все още живи и здрави и ние трябва да имаме едно такова становище, че да поддържаме едно такова силно родолюбиво предложение. Ще се срещаме с господин Василов, ще приказваме пак. Така че, защото едно време казаха, ако ние настояваме за това нещо да се промени, това условие, с което сме приети в Европейския съюз, ще ни изключи от Съюза. Първо няма механизъм за изключване от Европейския съюз. Съгласно Лисабонския договор има механизъм за договаряне с страните, които желаят да напуснат. Но това е друго. Няма механизъм за изключване, че те гърците сега са ги изключили 20 пъти. Но нас няма да ги изключат, а просто трябва да се намерят истински патриоти с влияние, които трябва да поставят въпроса, за да се открият тия трети и четвърти реактори. Откъде на къде? Чисто безопасни реактори, в които са вложени стотици милиони за рехабилитацията им и прочее, да им удариш капака и сега всеки глупости да застрои това, да застрои това. Имаме си реактори, да си ги пуснем. После с кого да правиме съюз, всички тия организации. Трябва да се прави съюз с него, обаче ние, както вече беше казано, всеки път оставаме от системата малка била излъгала са. Значи, в последния момент хитреците и професионалните такива партийни хиени в последния момент ти казват, вие там подкрепите, ако искате, ама няма да ви отпуснем нищо. Нали, господин Величко знае какви мизерни ходове са правени по отношение на нас в последния момент. Трябва да... Ние наистина нямаме много средства за противопоставяне, защото както имитираха Байтошо, ти вика, не можеш да решаваш нищо, защото нямаш пари. Имаше една такава хубава имитация. Нямаме пари наистина. Ние сме тук подслонени от господин Каракачанов, те са вика по симпатия, по някакви сметки, по милост или по не знам по какво. Обаче, при положение, че ние сме съвършено без средства, ние нямаме много възможности за ритане така много активно. Но пък имаме хубави хора из цялата страна, които могат, които са ползват доверие, които могат да организират, както виждате сега, по-голяма активност в медиите, да пропагандират нашите идеи. А нашите идеи трябва да бъдат формулирани, трябва да бъдат написани, това трябва ние да направим. Да бъдат написани. Нещо като тези си. За той. И това ще го направим. Ще бъде прието от нашето бюро и ще го пуснем. Те се вика на една дискусия по медиите, по интернет, да видим какво ще каже. Това е много важно, защото ние трябва, както и друг път сме казали, първо да имаме становище по всички тия въпроси и второ да имаме някакъв облик като партия, по какво се отличаваме от останалите партии, защото сега патриоти дал Господ. Нали? Обаче ние трябва да имаме някаква, като се каже защита, да се каже, уния дето тъй. Нали? Защото, както на времето, думите придобиват съзнателно от някои хора, ги омаскаряват или пък самите хора се омаскаряват и придобиват пежоративно значение. Тоест, те стават като ругателни думи. Така стана с думата комунист на времето, самите комунисти си затриха. Не е била такава идеята на времето. След той думата демократ, ние демократите, нали? Това става нещо като подигравка, нали? Демократи. Така стана с думата националист. Сега тия соровските храненици, първата псовня, която има в устата, е националист. Били, кой си националист? На времето комунистите пращаха за национализъм толкова с народ по лагерите, изгинаха за Македония, за това, за онова, първите години, особено до към 52-3 година, маса народ е гинало по лагерите за национализъм. Хора като Димитър Талев и прочие си ги държали в лагерите за национализъм. Сега космополитите
отново заклеймиха тази дума и националист пак мръсна дума. Сега ние трябва да и накрая патриот. Патриотичните партии и другите партии. Хубаво е, другите не са ли патриоти, бе? За какво правят това Българско народно събрание, ако не са патриоти? Еди кои си и патриотите. Що в Гърция няма патриотични партии? Защото всичките партии са патриотични. Ние реформатори били. Тие били реформатори. Сега да се взимали здраво. Обаче ние трябва да имаме предвид, че да не се употребява произволно тази дума и да се знае кои са български интереси. Казваме тук, че ние трябва да преди всичко да бъдат нашите интереси. Знае ли са кои са българските интереси? Едно време се казваше целите. Да се влезе в Европейския съюз, да се влезе в НАТО. Влезохме. Сега, кои са ни целите? Кои са ни националните интереси? Американците, питах един, който разбира от американските работи, пада ми със син, какви са националните интереси на Америка? Той каза, те се заключават в едно много просто изречение. Да запазим нашия начин на живот. Точка. А ние нямаме желание да запазим нашия начин на живот. Напротив, имаме точно обратното желание, да го промениме. Трябва да го формулираме по някакъв начин. И трябва да си знаем, че нямаме вечни приятели, нямаме вечни врагове. Ще стоим в НАТО, защото няма къде да ходим иначе, защото с 20 000 армия, тук една шепа албански бандити да ни нападнат от Косово, тук ще ни превземат за 2 дена. Ще стоим в Европейския съюз. Европейския съюз е голямо нещо, но не в този, в който е в този вид. Трябва да сега почва една вълна от желание на всякакви организации, всякакви страни за нанасяне корекции в устройството на Европейския съюз. И този синдром на кривите краставици, ето го казаха на времето, ни казаха да гласуваме в Народното събрание за директивата за краставиците, че били повече от 30 см да не бъдат криви. Това аз предполагам, че някоя чиновничка там от Брюксел го е това формулирала по някакви причини. Но въпросът е, че трябва тази организация, Европейския съюз, да претърпи промени. Сега е момента. И ако има някакви претенции, сега трябва да ги кажем. Както и казват... Ако има кой да ги каже. Ако има кой да ги каже. Ево сега гледаме нашия президент, да е жив и здрав. Видях му Чехлио на този юнак. Чаква да е жив и здрав. Чехлио, да е жив и здрав. Всяко нещо написано. Не е лоша превода там, дето му е написано. написано. Това ли е президент? Нищо против няма. Да си жив и здрав. Мишка е, бе. Това е мишка. Мишка. Това ли е президент? Погледнете ни Орбан. Погледнете ни Милош Земан в Чехия. Като му каза американския посланник да не ходи на парада в Москва, он е каза този посланник да не ми е стъпил в хратчени повече. Може ли да го каже това нашия президент? Мога да го каже единствено срещу Русия нещо да скочи. Това може да каже. Какво ще кажете за базите, на американските бази? Отношение към базите. Това е абсолютно... Ние няма какво да кажем, защото ние с Величков сме гласували против. Защото когато... Да ви поясня малко за базите. Те не били американски, били съвместни съоръжения. Когато в Комисията по външните работи, в която ние бяхме с господин Величков, поканихме Калфин и компания и хора от Генералния щаб да ни пояснат как ще бъде този договор за базите, какво ще бъде. Тогава нашият приятел Станчев, който си излезе, който беше също там участник като член на военната комисия. Комисията по отбраната. Ама те бяха съвместно заседание и Калфин разправя, това ще бъде изцяло под българско командване, с български командир, ще се преглежда митнически преглед на всичко, което влиза в базата и така нататък. И Станчев се обажда от края на залата и вика: "Какво ще преглеждаме? Вика: "То фърчи, как се там? Кой ще го преглежда?" И си е
И си стана точно така. И когато ни предложиха в последния момент преди заседанието договора, който трябваше да гласуваме, аз тогава, господин Величко, помня, аз излезох на трибуната и казах на Калфин, викам, вие сте много интелигентен човек, нали, добре знае френски, английски и прочее, ама защо подценявате интелигентността на присъстващите тук? Викам, това, което е написано тук, е точно това, което ние казахме. Никакъв митнически преглед. И това, ми викам, този договор от 4 страници, вие можете да го съветите в едно изречение и да ни го предложите за по-лесно. Че американските войници могат да пристигат тук в каквато искат численост, когато искат, и да стоят колкото искат и да си правят каквото намерят за добре. Защото фактически това излиза от договора. 2500 души, но по решение на правителството могат да бъдат и повече, могат да стоят до 3 месеца, но по решение могат да стоят и по-дълго. И целите на техното пребиваване трябва да бъдат съгласувани с нашето командване. Нашия командир на базата е началник на чистачките в базата, защото фактически всичко това, което влиза и излиза, ще бъде изцяло подчинено на американските там хора. Никога в България не е имало чужди военни бази. Никога. Дори не плащат за това. И не плащат стотинка, естествено. Ще ли да развиват там на местното население бизнеса. Прокараха си пътища, колкото да има път до базата. Безмер е втората по големина американска база от всичките 800 бази, които имат американците. Първата е... Германия. Не, от третия Германия. От тия новите, първата е бомб стил в Косово. 10 000 души постоянно живеещи там. Безмер е огромна база. Обаче ние много не ги знаем тия неща. Но тя е таргет, тя е цел, ако нещо много си изрепчиме, това ще се удари. Та, се казва, аз за сега ще спра, ще ви дам възможност вие да ще кажете ние по тия въпроси. Ще запазвам правото пак да кажа нещо накрая. Заповядайте. Коалиция са така. При положение, че... Може ли само да се представите? Да, казвам се Венцислав Иванов от София. Ами, знаете, Черчил как съобщава за съюза с Съветския съюз против Хитлер? Черчил, който 20 години е бил в дъното на всички антисъветски съчинения, нали, такова. Казва, аз не си взимам обратно нито дума, която съм казал против болшевизма, но сега ние сме длъжни да воюваме срещу Хитлер заедно и ще воюваме. Толкова. Край на краищата, аз не ме прости Господ, поканих на времето Волен за председател на коалиция Атака. И сега трябва да сървам това, да съм направил. Оня ден имаше един разговор по телевизия Алфа на Волен с Корнелия. Един час приказах като първи дружки. Сега ние не можем с комунистите или сега социалистите. Аз съм против това участието във всякакви такива съвместни коалиции и други подобни, защото ние не сме всеядни като ДПС, ние сме си ние. Който е подал ръка на комунистите, е останал без ръка обществото. Обаче, по определени въпроси, що да не ги подкрепяме? По определени въпроси, зависи от въпроса, зависи за какво е. Защото болшевишкият метод, знаете какъв е? Наши и ваши. За нашите само хубаво, за вашите само лошо. Аз съм много против болшевишкия подход към тия работи. И смятам, че трябва ние като си имаме набелязани нашето виждане по определени въпроси, там където се постави еди кой си въпрос и ако някой друг гласува, примерно, че вънка е слънчево, ние не можем да кажем, че не е, след като е слънчево, наистина. Значи, ние гласуваме в зависимост от поставения въпрос. Така мисля аз. Но коалиции с тия никакъв случай. И така, ще опитаме да набележим някакви такива езици. Ще опитаме. Може. Заповядайте. Иска някой думата. Или всичко е толкова кристално ясно, че няма какво да се осъжда повече. Със сигурност не е. Всеки се вълнува от всеки неща, които стават около нас. Виждате,
всеки ден се изменя обстановката. Другата се мисли нещо друго. Вижте какво става. Той се срива, той излиза. Вилдерс казва в Холандия до година, ако стана премиер, веднага поставя референдум за излизане на Холандия от Европейския съюз. Французите и те. Вишеградската четвърка в момента си изправя гребена и поставя условия. Едни казват, ще приемем бежанци, за бежанците трябва да има становище също. Ще приемем бежанци, ако са християни. Ще приемем бежанци, ако са истински бежанци, а не всякакви пакистанци и всякакви други идват тук. Пришелци. Защото цялата тая паслина, която пристига тук, може да бъде. Нашата Кристалина казва, че било много хубаво да дойдат имигранти да ни оправят генния фонд тук. Генофонда. Да стане лакче за всички. Вижте какво, миграцията на народите, преселението на народите си исторически процес. Той е ставал много през вековете. Не веднъж и не дваш и не триш. Ние самите сме дошли от некъде си на Балканския полуостров по време на преселението на народите. Това се случва. Но за сегашното положение, ние трябва да си запазиме характеристиките на страната. Християнска, православна, кривославна. Това също, между другото, е един въпрос. Сега нашата църква, Великата ни църква, отказва да отива екип на Всеправославния събор, заедно с Руската църква. Сега, ние трябва да имаме становище по всички тия работи. И много други такива въпроси има, които стоят пред нас. Какво да плащаме, какво да не плащаме? Да правим ли Белене, да не го ли правим? Това си... Бойко вика, тя го кажат, па да вземем да го направим. Така, лежерно. Или аз предпочитам да има яхти да минават още към брежени военни кораби и Мони Пасивена каза, той се изказа като собственик на яхт-клуб, не като държавник, да. И ние предпочитаме така да бъдем. Обаче трябва да си бъдем със съответната защита. Аз като став зеничик от шабла и така нататък, виден ефектор, зенитната артилерия. Би се посмивате, но той и други ефектори има в историята. Знаете, че има и други ефектори. Да. Както казваше Станчо Тодоров за Цонев, вика, това е бил мой подчинен и трябва да ме слуша. Той Станчо го начало нещавата на Шабла. Те се скарат с началника. Станчо му скара пистолет, само приеда. Това е титанна мисълта, Станчо. Сега, малко е различно обстановката, но голяма част от тези неща, които Станчо каза прагматични, трябва да се имат предвид, защото хората си правят разни коалиции в провинцията и ние трябва да знаем кои коалиции приветстваме, кои просто дърпим и срещу кои ние не можем да по никакъв начин да приемем. Една коалиция с ДПС и прочее ние не можем да приемем по никакъв начин. Коалиция с БСП също не би трябвало да се прави общо взето. Ако има подходящ кандидат на места и го познават, защото не се обединят. Ако има един добър кандидат, там вече ще се приказва, ще се види, ще вземат и наши съветници. Не може да ги накараш ще се види и наши съветници срещу какво и така нататък. Нещата са тънки, като се казва. Думайте се. Като се познават. Комисия ли сложи за тези приоритети, които казвате? Ако няма... Приоритетите ни ще... Ами нека да. Няма ли приоритетите ни ще измислим. Когато нещата продължават малко, в националната доктрина не се записва кои са противниците. Имена не се записват. Обаче ще каза какви са и националните цели. Друго за базата на щатите, които ги взеха. Така че ние сме подписали, те ще се бъдат тук. Те са подписали, не ние. Всеки един военен го знае това нещо, че
за да дойде цел някаква, дали ще бъде някаква политика, трябва да се опознае. Нашите те нямат кодовете вътре на американците. Имаме само руските на едно време, като в нашите вече те не е важно. Така че ние каквото и да прилетяват, те не е много какво. Абе, там ще си казва хубаво. Втори ти били, фърка и си казва. Друго, всяка една станция, която се насочва на руските обекти и ги засече, познате веднага моментално засичат и тя става цел, която се появява с руските. Естествено. Така че, които и да говорим, ние сме си мишени с база на НАТО. И Шабла, полигонна същото работа. И тук, където и да ги сложат тези. Имахме 28 зенитно-ракетни дивизиона, които бяха в цялата страна. Сега имаме едни въпроси. Сега, ако искате почивка да дадем... Искате Атия. Военноморска Атия. Катерите бяха едно от най-страшни ударите. Тия катери на Атия, само преди почивката ще ви кажа само един спомен от 40-то Народно събрание, от 7-то Велико Народно събрание, 90-та година, когато турските гемии идваха до нашия бряг и блъскаха нашите малки корабчета, които бяха на крайбрежната отбрана и правиха всекакви поразии. Ловеха калкан. Големи гемии с пепкин с мотори, много яки. Не, и гемии ловиха калкан, обаче имат и блъскат нашите кораби. И тогава беше министър на вътрешните работи, този Мики Маус, както го наричаха, Дамов, юриста, 70 няколко години, всички викат, това ми шок, той какво ще направи. И един петък, господин Велисков си спомня, един петък ние го питахме, ако пак влезат турските кораби, защото те идват, когато ги подгонват нашите, изтеглят се на 12 мили от брега и седат в международни води, и тия като са махнат, тия пак влизат и се ловят калкана. Ако пак влизат и почнат да блъскат нашите кораби, какво да правим? Вика, аз съм навидел да ги обстрелят. Това 90-та година. Как така ще ги обстрелят? Не е така. Ще ги обстрелят. И наистина една такава гемия идва, обаче срещу нея в мъглата задават два катера от Атия. От военноморския сили, не от крайбрежния патрул. И тия са засилили да ги блъснат. И те като им теглят една редица 16 пробойни малко над водната линия, изтеглят ги в Созопол, конфискуват 5 тона калкан, бутат за 2 месеца капитана в затвора и вечерта имаше, турския посланник имаше един коктейл, Елчен Орел, който беше един много печен посланник, имаше коктейл в турското посолство, на което аз присъствах. Приказваме си, нито дума за случая. Нито дума. После същия този стар мишок, като беше станало нещо с виетнамските общежития, ги натовари 30 000 виетнамци на самолети и ги изпроводи за Виетнам и се приключи въпрос с виетнамци тук. И най-накрая те си стрелят там на някакво стрелбище и той наблюдава и те викат, на министър, и вие да гроните. Взима и Макаров, от 6 куршума, 5 в десятката. Довиждате. Това беше най-добрият министър на вътрешните работи, който сме имали през целия преход. А както ви е известно, прехода завърши. Така имаше една книга, какво се случи на Андрей Райчев и на Цанко Стойчев, и се пише, кой взел, прехода завърши. Тъй като 98 на 100 от собствеността е вече в частни ръце, кой взел, който лапал мухи, лапал... Искате ли да направим една малка почивка? И да продължим и да приключим? Моля, слушайте, председател. Приеме, че няма други. Магистри. Изказвания. Изказаха се 6 души до тук, което дава основание вече да се оформи така общо становище. Аз благодаря на всички, които взеха участие в дискусията и дадоха изключително ценни идеи и предложения. Тези, които не се изказаха, приемам, че
са съгласни с постановките в доклада и с това, което казаха тези, които се изказаха. Смятам, че изказванията допълниха доклада, не се разминават в никакъв случай, нямат диаметрално противоположни тези. Радващо е, че допълват това, което беше поставено като въпроси за дискусия. И в този смисъл ние бихме можали да отидем към приемане на съответното решение. Мисля да приемем решението, което ви е раздадено и към което аз искам да предложа сега някои неща. В края на краищата, нали, думите отпитат, но решението остава и всъщност то ще бъде основа на работата ни близките няколко месеца и в основа на решението ние трябва да профилираме така нашата политика, нашите задачи. На бюджет и изборите пак ще видим. Ще видим, да, това ще го кажа. Сега, първо в решението, така аз приемам тук някои наши колеги, казаха, че трябва да избягаме от категоричен императивен тон и да го хармонизираме с демократичните Не се задължаваме. По-скоро дипломатични. Да, ще продължаваме, ще препоръчаме, което в общи линии е едно и също. И на последно място няма да задължаваме, а ще призоваваме. Така че в това отношение бележката е справедлива и ние трябва да я приемаме. От всичко, което се каза в дискусията, явно, че политическата линия, която беше набелязана от Конгреса, се подкрепя отново. Поправка, да не пишем низовите, защото ужасно звучи. Добре, това ще го направим. Местите. Ще направим местите. Добре, ще направим съответната редакция в този дух. Смятам, че беше много правилно от това, което се каза и господин Барон, господин Величев, други се изказаха, че ние на тези преговори, които ще водиме, след като ние единодушно сме за това да има такава коалиция. Вече изкуството е как да се проведат разговори, че тази коалиция първо да се осъществи и второ от нея ние извлечеме така максимална подкреп, максимална полза за нашата организация. В този смисъл, в точка 6, дори в точка 5, където се дава мандат на Изпълнителното бюро да продължи срещи и консултации с сродни и патриотични партии, организации и движения, ние трябва да добавим едно допълнение, като в тази връзка се изработят общи принципи, които ние ги утвърдиме тук в Изпълнителното бюро и ще ви информираме по електронен път, да изработиме общите принципи, върху които да се водят тези разговори. Общите идеи върху нашите принципи по-скоро, защото ние не можем да приемем условия на всяка цена. Ние трябва да изработим нашите принципи, да спомена другата условията, защото на преговори трябва да се отива според мен с принципите, дипломатите знаят, те са предварително поставени условия, но да изработим тези принципи, за които тук да стана дума, с които да се явяваме на тези разговори и в процеса на тези разговори да сближаваме позициите. Това ние трябва да го направим на всяка цена. Да не ги повтарям. Така принципите въпроси, които стана дума. И за отношението към Русия, и за отношението към НАТО, към Европейския съюз, новата ситуация, предоговаряне на някои от условията за Европейския съюз. По въпроса за базите, изключително важно, но тези неща трябва да влезат в, според така предлагам, да влязат в решението. Още едно допълнение се оформя тук. По-ясно да се каже в 6-та точка, двата възможни варианта
при определение на кандидат в президентската двойка. Може да спомена тук за тази 6-та точка. Последното изречение предлагам да се задраска. От така общо приемлива кандидатура и така нататък, защото ние сме далече от разискването на конкретна кандидатура. Нали? Това изречение се махне и да се пише на това, което казваш. Именно двете възможности. Едната кандидатура да бъде чисто партийна, другата кандидатура да бъде равно далечена от всички партии. Като аз така, тук, че ако се отиде към партийна кандидатура, така съобщо е видето, нали, че както предлагат и Атака, и Валерий Симеонов, че може да се... Да, именно. Така са, още веднъж трябва да огледаме редакцията на отделни точки и да ги направим така приемливи в духа на нашата дискусия. Аз мисля, че макар и кратко нашето заседание днес ще има своето значение, защото се поставиха редица принципни въпроси на нашата работа. Още веднъж се препотвърди нашето схващане, че ние предлагаме идеи и лансираме в общественото пространство идеи, които действително са в унисон с потребностите на обществото и които действително могат да доведат до така желаната промяна. Второ, и днешната дискусия показа, че ние по места, макар не в цялата страна, там където имаме присъствие, присъстваме с изключително качествени хора, които отговарят на равнището на задачите, които си поставяме и които могат да бъдат и занапред да ни реализират успешно. Не искам да се пускам в подробности, но и резултатите от последните избори, местни избори и други избори са показали, че ние разполагаме с един качествен потенциал, който трябва да го утвърждаваме и да го развиваме. Сега, съгласно нашия устав, Националният съвет определя членския въпрос. Аз този въпрос не го чух, но следващия път, може би, трябва да вземем решение за членството. Да събираме, да не събираме и какъв да бъде размер. Аз ви говоря по този въпрос да помисля. Ако може да се събира, макар и по един лев, това е въпрос, които да остават обаче в изорите, така, организации в клубовете, би било добре. От една страна, връзка с и вече за спонсор. Тези въпроси сме говорили много пъти. Сега, много е важно при тези разговори, които ни с това ще свършат, които ще провеждаме, е да ги проведеме така, че да не останем извън играта. Защото до сега опита ви показва, че в много случаи сме били изигравани. Като пример ще да. На изборите през 2009 и 2013 година, когато ние се явихме в коалицията Свободна България, моля, с да, Горда България, Горда България, тогава коалицията спечели 42 000 гласа. Единствен водач на листа тогава беше господин Величков в Благоевград, който единствен спечели 1,103%. Всички бяха под единицата. Обаче тия 1,1% донесоха на коалицията 42 000 гласа. Значи, ако имахме повече водачи на листи, щехме да имаме по-голяма тежест в коалицията. Защото с тези 42 000 гласа Слави Бинев се яви при Валерий Симеонов, нали, гарантира го и получи 2 избираеми места сега в този
парламента. Голяма част от тия гласове бяха наши. Сега, първо, една част тия 1600 бяха дошли от господин Величков, поне 10 000 бяха дошли от наши симпатизанти. Което означава, че с нашите гласове Слави си опече работа. Значи аз говоря така малко, притеснявам нещата, но е така. Което означава, че ние трябва така да провеждаме разговорите по-дипломатично и да и доведеме нещата от там, че да имаме резултати. Сега с друго няма какво да кажа. Благодаря на всички, които се озоваха в това топло време и участваха в дискусията, помогнаха да се формулират още по-ясно нашите цели и задачи, които мисля, че в непростен срок ще бъдат обобщени, ще бъдат формулирани, ще бъдат изпратени по места. Освен това, искам след това да свърша, ние използваме вече съвременните технологии на няколко места, в Велико Търново, Добрич, къде беше още 4 места, доклади, решението е изпратено. Дори почнахме да получаваме вече и обратна връзка. Кое се подкрепя, кое не се подкрепя. Затова аз мисля, че имаме всички основания да приключим днешното заседание, ако няма други въпроси, ако няма разни да продължат след това в лични разговори, деловата, работната част на заседанието да приключи, да си пожелаем успешна и ползотворна работа. Да, като това е моето пожелание, вече моля господин председателя на заседанието да подложи на гласуване проекта за решение с тези допълнения, които бяха направени и да приключваме. Колеги, аз смятам, че вие ще имате доверие на бюрото тук, което е постоянно, да редактира в духа на това, което се каза тези точки. Има малки редакции, там не много големи, но са важни нюанси. Но господин председател, както е написал и самия проект, така ще го редактира с наша помощ за окончателен вид, който ще бъде пуснат по интернет до всички. Така че, ако имате това доверие на ръководството на нашата партия, ви моля да гласувате направеното предложение с презумпцията, че ще бъде коригирано. Има ли против? Няма. Въздържали се? Не виждам. Няма. С пълно единодушие беше възложено на ръководството да редактира така напишените точки в духа, в който се каза, и да го прати по съответния ред до всички организации. Много ви благодаря, че дойдохте. Съжалявам, че повече хора не си изказаха, но следващия път може да има друга установка, която да изисква много по-конкретни изказвания, тъй като ще са наближили избори и прочее. Благодаря ви още веднъж. Закускаш има много.